Още едно официално откриване направи кметът Кольо Милев на пазар за плодове и зеленчуци в центъра на ромския квартал Надежда. Кметът бе посрещнат радушно от ромите в квартала, на които заяви, че на всяка една ромска къща трябва да се вее българското знаме. Вижте подробностите в следващия репортаж. Асфалтиран площад и пазар за плодове и зеленчуци, на това се радват днес жителите на ромския квартал Надежда. При срещата си с жителите на квартала, кмета Милев заяви, че те трябва да бъдат отговорни, като се предвижда в квартала да бъдат изградени съвсем скоро нова детска и спортна площадка. Ще продължи изграждането на нови спортни площадки, нови детски площадки навсякъде, възстановяването и сертифицирането на всички изградени до момента спортни площадки, които ще стане до нова година за цялата община. И специално за Надежда проблема ни е тук да решим водоподаването на всяко едно семейство, всички да имат партиди, както за вода, така и за ток, така и за телефони и самото интегриране, социализацията им става по този начин, с поемане на ангажименти. И аз пак повтарям, че те изявяват желание и се включват и много неща ние ги вършим заедно с тях. Особено да окаже така по трудоемката работа по изкопаването на каналите, по почистването на шахтите, по прокарването на кабели, поставянето на осветлението, ремонтно-възстановителните работи. И това е хубаво, че подкрепят инициативата на общината във всяко едно отношение и тези неща се случват. И то не само в Надежда, и сега бяхме в Чиса, видяхте там, и в Крушари, и в Самуилово, в Желеви вода работим, в Трапоклово, на много места. Това е хубаво и времето вече е с нас, защото е лято. Кметът заяви още, че в най-скоро време очаква ромският футболен отбор от квартал Надежда да участва в двубой с ВК Аполон на новооткритият стадион в квартал Речица.